газ, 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 ехе. Платформата е доста голяма. Леле, те са с полицейски коли. Леле, полицейско дерби. Това ми харесва. Как ги прецаках? Как ги прецаках? Леле-леле. What the fuck? Глич. Аз съм сам срещу трима. Uh-oh. Това не ми харесва! Той пич защо падна? А, не, не падна. Няма да умра! Аз не се предавам! О-о! Тука ще падне доста блъсканица. Предай си ми, вика. Той опа! Аре, не, бутни ме! Цъкай на PUBG в английския стрим, ще играя PUBG. Да го заклещим и да го убим. Дявонка! Не давай ти идеи. Сърви ме. О, шит! Останаха двама! Аз съм много подъл! Айди, той я падна! Easy peasy lemon squeezy bitches. Охо! Кой е царя тук, а? Кой е царя? Round winner. Оу, да! Тук аз командвам. Колко часа е Майнкрафта? Ами след GTA-а имаме още две неща на GTA. И тук чашката ми светка. О, това е много яко. Как чашката ми светка? Аз съм равно зад нея. Мога да си, да се крия за чашката си. Напиши удивител на Лондон. Ето отгоре, отгоре над, точно над съобщението ти, отгоре мога да го видиш.
Ама не го спамете, защото бота... бота ще забие. О, сега ние сме полиция. Окей. Сега ние ще ви вкараме в затвора. Уиу! Имам чувство, че тия полицейските са по-добри. Стига си бил. Не знам и аз. А Релче не знам, защото явно човека го объркал, защото реално собственикът на Blaze PvP не го направи. Може да е объркал нещо. Не! Ей! Мой, какво правиш? Мале, мале, мале. На толкова голяма площадка няма блъскане просто. Не знам преди тия как паднаха, обаче... Лови за теб, мерси за лута! Трябва да се засиля, трябва да се засиля и да изпомпам някой. А! Ето че падна. Лудя падна сам. Yes, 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 yes! Останаха двама! Опа! Сега ще ги хварим, все пак сме полиция. Ох, брат, какво правиш? Пази се! Пази се, паса, не съм длъжен да те пазя! Но, те го смачкаха. Умря! Една минута още! Една минута тежко блъскане. Трябва някой да рискува. Трябва да ги обърнем, за да ги изнесем, иначе няма как да стане. Ето сега, давай, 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 давай! Фак, изплъзна се. 19 секунди, мале! Дали ние ще бъдем лузърите? Това всичко е до късмеца. До това как е настроено.
Опитах се да го измамя, обаче... И... Yes, round winner! Оу, да! Така. Вече резултатът е 2 на 0. Трябва да спечелим сега и този минут. Кога ще има ран? Когато правим нещата, брат. Не мога да направя всичко за един ден, съжалявам. Така. Айде бе. Мале само да... А, добре, почваме. Я обясни как се лутва. Пишете удивител на лут или лут, какво беше, не знам. О, здрасти! Или просто долу в панелите има панел лут, цъкате върху него и там лутвате. Пишете име, съобщение, имейл. После потвърждават имейла си и сте готови. Ако не го потвърдите, лута няма да ви излезе. И това е всичко. И аз паднах, хайде. Оф, това наша как падна, ретардясало. Без мен в отбор май много губиш, ами да. Продължаваме поредицата от съп на ден. Всеки ден ръкъма съп, леле, това са 3 съба на месец. Или горе до толкова, 20 дори. Защото не стримам всеки ден. Сега трябва само да се задържа тук горе. Защото полицаите печелят. Yes, yes, бутнете го, бутнете го! Не! Не! What? Фейл! Стигаме! Мога да си направя... някакъв екшън и да каня избрани хора, които да бъдат по случайен принцип избрани и да има някакви правила, но ще видим. Така. Много важно сега да не фейлвам. За какъв сървър става въпрос на Minecraft? Какво става на следствието, прави бъга? Не, то не е бъг, просто не използвате правилния предмет. О-оу. Как се печелят пари, като продаваш на шоп? Лъв и за теб! Не! Нещо много бързо взех да умирам. И се дразня. Ау, колко гадно се отдай. Не! Си си за двубой! Ти мъж си или лукова глава? А? Да те питам. А? Един удар и умря. А? Това е мощ, брат. Това е мощ. Когато си нацепена батка. Когато те ерина с един удар.